Здравейте! Вие сте с поредното издание на предаването Знание БГ. Днешната ни среща няма да е от студиото в Русе. Гостуваме на едно различно и нестандартно училище. Основното виделина в разградското село Сейдол. Ако останете с нас през следващите минути, ще ви разкажем как едно 130 годишно училище в малко населено място се превърна в модерен образователен и възпитателен център за редица поколения от региона. Господин Христов, 40 години от житейския и професионалния си път сте посветили на това училище, основното виделина в село Сейдол. Разкажете ни повече за неговата история, как е започнало всичко? Открито е далечната 1888 година. Училището е през годините и откривано, и закривано. И винаги е вървяло напред. Днес вече образованието, което даваме на учениците от 1 до 7 клас, си е факт, все още не има. И какво ще бъде, ще покажат нашите ученици и нашия труд. До 80-та година аз не бях чувал за село Сейдол. Бях на 22 години младеж, който все още търсеше своя път в живота и просто така се случи, че дойдох тук като директор и вече 40 години все още съм. От начално училището прерасна в основно, сега е и иновативно училище, с три иновативни паралелки, с много други придобивки, за които ще стане ясно по-нататък. Училището, когато се открива, нямаше сграда, нямаше класна стая, нямаше един тебешир. Лека по лека, това, което беше като даденост и което ми предоставиха като възможност с моя младежки акъл и ентусиазъм, аз преобразих в едно добро начално училище, което в последствие стана много добро основно училище. А днес вече е нестандартно за българското образование училище, което работят 14 учителя, са се обучавали от 70 до 130-140 ученика и всеки е поемал по своя път и е намирал своето място в живота. Днес това училище събира деца от 6 населени места. Ученически автобус ги извозва, водят се редовни учебни занятия, създадени са добри условия. Работя тук в това училище от завършването си, всъщност вече 14 години стаж имам. Вие самата възпитаничка ли сте на това училище? Да, възпитаник съм на училището. Всъщност в момента работя с мои учители, нали? Които на мен са преподавали. Какво е усещането да работиш наравно с твоите преподаватели? Ами в началото беше малко трудно, но след това, нали, нещата дойдоха на мястото си и сякаш едно удовлетворение получаваш от това, което си постигнал като цяло. Как се промени училището от времето, когато вие сте учили тук и сега, когато вече сте преподавател? Промяна? Тогава не съм си давала много сметка, нали, всъщност като дете, какво всъщност е било, но сега, нали, като цяло усещам, че директора на училището, а също и целият екип, който е, работят много, нали, в тази насока и училището върви все към по-добро и по-добро, нали. Децата с голямо удоволствие идват на училище, нали? Вие самата защо решихте да се върнете тук? Защо не избрахте големия град, за да се реализирате? Първо, това е моето родно място. Тук съм израснала, тук всичко, което държа, нали, всичко, което обичам. А след това и всички деца, с които, нали, започнах да работя, сякаш носиха ми едно удовлетворение, с което
И аз с голямо щастие мога да кажа, идвам на работа и продължавам да работя всеки ден. Една песен. Единствено число. Добре. С удоволствие идвам на училище, защото ми харесва. Всичко ми е забавно. Часовете, разговора с учениците. Имаш ли любим предмет? Да. Кой е той? Математика. А къде искаш да учиш след като завършиш училището в Сейдол? Какъв искаш да станеш? Искам да стана икономист. Защо? Защото по-големият ми брат е икономист. Каква част на речта е стая? Съществително. Добре. Харесва ли ти тук в училище? Да. Защо ти харесва? Тук има много деца, играем си заедно, от първи насам сме заедно за той. А кое ти е най-интересно в училище, освен твоите приятели, разбира се? Да уча в класа. Обичаш да учиш? Да. Кой ти е любимия предмет? Математика. Защо математика? Не е ли трудна? Не. Лесна е. А каква искаш да станеш като пораснеш? Къде искаш след това да продължиш да учиш, като завършиш училището в Сейдол? Искам да съм физиорка. Какво си пожелаваш в началото на тази необичайна учебна година? Да не почнем пак да учим дистанционно. От 20 години съм учител, начален учител в това училище. Какво ви доведе тук и защо останахте толкова дълго време? Какво ви задържа? Ами, живея в селото и работя тук. Приятно ми е, местен учител съм, работя с децата, пътуващи деца имаме, местни деца имаме, работя с децата от региона си, тук от нашия регион. Занимаваме се с странични, по-такива свързани с традицията занимания. По принцип тъкането основно е заложено, защото повечето местни хора са преселници от Родопите и там тъкачеството е заложено. Пеят, танцуват, имаме много красиви носи, печелят много конкурси за надпявания и в Копривщица бяха това лято, и на Китен бяха групата ни. Се печелят едни от първите места. Гласовити са, което е дарба, смятам аз. Самата вие какво си пожелавате в началото на тази малко по-необичайна учебна година? Ами, търпение и дано всички да сме здрави. Това е най-важно в това кризисно време. Господин Христов, едно от нещата, които правят вашето училище различно и нестандартно, е богатият музеен комплекс, с който разполагате. От кога съществува той и колко експоната включва? Ще почне отзад напред с отговора. Музейният комплекс разполага на 10 000 експоната. Музейният комплекс или комплексът от къщи, още 85-та година през създаване на училището имаше инициатива училищата да се направят музейни сбирки. Аз се ентусиазирах, защото опознавайки чрез експонати, чрез питане, разпитване, разговори, историята на родния край, човек опознава родината си и човек става по-голям патриот и по-отговорен към държавата си. Това беше един огромен изкуп с стотици кубици бетон за бъдеща детска градина, която стоеше. 87-88 аз от тук там с много разговори, обръщайки се към много институции, подех инициативата този огромен изкуп, тези къщи на земята, да превърна в един музей. И 1989 година този музей беше открит с 8 изложбени зали, с много експонати, много силна етнографска колекция имаме, която е разположена в 3 зали. Районът е земеделски и през десетилетията хората са изхранвали с селско стопанство и животновътство. Но тези процеси трябва да бъдат обслужвани от местни занаечи. И именно оцеляването на населението,
храната, обличането, използването на инвентар за различни работи на полето, примерно, се подсигуряват от местни хора, занаечи. Именно идеята, едно малко копие на етара, се опитах да постигна през годините, където проследяваме основни местни занаети. А най-основният, това е така частото. То облича местното население, а ние го превърнахме в творчески процес с много такани неща от изтъкани от нашите деца и комбинирани на различни техники, такачески и везбови, в съчетание с други материали, ние създадохме доста атрактивни предмети на изкуството, с които уреждахме изложби, даже и в София. Ако преждата е тънка, китките са двойни. Когато преждата ми е по-дебела, да прежда, тогава единична. Дърпаш, дърпаш. Точно така. Браво. Еме, искаш ли да получи ти? Ето си. Начеш. Четири. Така. Виж къде са ти пръщата. Тук. Еди, подай се. А, ето ги на твоите пръщата. Дърпаш. И пускаш китка. Браво. Другата работилница е гранчарската. Ами всяко село има нужда от гранчар. Имало е. Грънците осигуряват, допренасят за прехраната на местните хора, защото съхраняват, пазят, пренасят и така нататък селскостопанска продукция. По-нататък е желязокуларската работилница. Всичко пренасени. Работа на полето, строителство, всичко е ставало с предмети и уръдия на труда, изработени от местни занаечии. Създали сме такава работилница и нататък четвъртата работилница, която е и в процес на докомплектоване. Това е сарашката работилница, точно срещу училището и последния жив сарач в региона му беше къщата. Много процеси могат да се проследят и всичко това допълва оня процес, който е нужен на децата, защото не само компютрите и не само пълната дигитализация може да създаде едно стойностно дете. И връщането към миналото, което ни създало като нация и ни крепило през годините, и то допренася наред с всички дадености, и стари, и сегашни, за това, което ние като педагози, като учители искаме да създадем и нацията да разполага с такива млади хора. Миналата година във вашето училище отвори врати модерен образователен център по природни науки. Кажете ни повече за тази инициатива. Всички учители бяха ангажирани с... Много положително се отнесха и бяха ангажирани с своя труд, с идеи и с приобщаване към голямата идея да направим училище още по-нестандартно и по-богато с база. Така се роди този център. Той дава възможност за обучение на децата по природни науки, по-отделно, и виждате като се дръпнат порталните врати и общо. Това е едно удобно място за събиране на по-голям брой ученици, удобно място за дейности, за училищни мероприятия и предоставя този център, за мен е чудесна възможност, с природата. Директна е връзката природа, зала за обучение. Учениците се придвижват много бързо от училище до този център, провеждат часове, разхождат се, разглеждат, защото целта и на този център е да използва създаденото, да използва животни като видове, да използва музейния комплекс, да използва занаечийския център и даже самата природа в центъра с пейки и беседки, да сядат, да творят, да рисуват, да разговарят, да пеят. Така че всичко е едно съчетание на много учени, много труд, много емоции, много творчество. И даже ще добавя, че кандидатствахме, спечелихме и към този център ще изградим още по
полезен за децата, STEM център. Всичко това надграждане, което правим на това училище, на тая база създадена, вече ни отличава и ни прави горде с труда ни и с постигнатото. От 14 години работя в основно училище Виделина, село Седол. Кажете ни повече за този нов модерен център по природни науки, който отвори врати миналата година при вас. Как ви помага в ежедневната ви работа с децата? Нещо по-различно. Децата се радват, че излизаме извън, нали, класната стая, средата, която е стандартна. Нещо по-нестандартно. Това, че базата е модерна, разполагаме с много модерни технологии, разполагаме с много препарати, които са разположени в нашето хранилище. Дестилационна еповедка. Това е часовно стъкло. Лупа за наблюдение. Това е фуния. Пинсета. Да, никога не трябва да вкусваме веществата. Точно така, най-важното правило, което е. Не трябва да ги пипаме с голи ръце, трябва да питаме когато какво има вътре. Прави много интересни опити, има лабораторни съдове и пособия, има дигитални уреди. Учиш ли тук с повече желание биология и химия, отколкото преди? Да, защото е много интересно тук. Защо ти е по-интересно тук, отколкото в обичайната класна стая? Защото тук правим опити, сме сред природата. Каква искаш да станеш като пораснеш? Ти ще завършиш тази година тук основното училище в село Сейдол. Бих искала да стана учителка и да съм учител по математика, по биология, по химия. Защо избра точно тези предмети? Защото ми харесват най-много. Работя в основно училище Виделина от 2010 година. В момента преподавам по иновативния учебен предмет екология. Като иновативно училище кандидатствахме през 2018-2019 година. Бяхме одобрени за иновативно училище. Започнахме с учениците от прогимназиален етап в пети клас. Имаме утвърдена учебна програма заедно с господин Христов и с друга колежка, също преподавател по природни науки, биология и химия. Имаме годишно, направихме, всъщност съставихме тематично годишно разпределение, което включва теми, които са съобразени с и възможности, и с интересите на учениците. С иновативния учебен предмет целим да превърнем обучението в увлекателна дейност, да предизвикаме интереса на учениците към учебните, природните науки и изследователската дейност. Обсерваторията е поредната придобивка на вашето училище, с която привличате вниманието на вашите възпитаници и допринасяте за качественото им обучение. Кажете ни повече за нея, от кога съществува тя и какво е оборудването, с което разполага? Още преди 20 години е родена идеята за тая обсерватория. Построена е с подръчни средства върху техническата работилница на училището. Оборудването е сравнително упростено, тъй като училището не разполага със средства за по-модерно оборудване, но ефекта, който постигаме с нея, за момента ни удовлетворява, тъй като отговаря на нашето виждане за съвременен учебен процес, а именно излизане извън класната стая. Тук се провеждат часове по физика, разни
математиките, например, някои класи и други предмети, които дават възможност така на спокойствие учениците да работят. Доколко изучават звездите е отделен въпрос, но доколко кабинета като база извън училище предразполага към съвременен учебен процес, с значителна дигитализация, която сме постигнали тук, е факт. И се използва и привлича интереса на ученици и учители. Господин Христов, намираме се пред една от най-големите атракции във вашето училище. Това е зоокътът с практическа насоченост. Кажете ни, от кога съществува той и колко животни отглеждате тук? Още далечната 1985 година започна неговото изграждане в едно неоползотворено пространство до училищния двор, в който се намираме. Лека по лека, клетка по клетка с подръчни материали. Изграждахме клетките, разполагахме вътре животните. Днес в него се развъждат и живеят около 60 вида животни, главно пернати, които предават наистина чар на нашето училище и го отличават от другите. Дали зоокътът прави децата по-добри? Да, дали зоокътът възпитава хуманизъм от тях, дали ги разтоварва емоционално, дали ги зарежда с динамика за следващия и следващия час? Да, то е непосредствена близост до училищния двор. Децата могат да влизат по всяко време, да се радват на животните, понякога да им подават някаква храна, но животните, виждате, не са страшливи, свикнали са с човешко присъствие, още повече с присъствието на деца. Трудно е изхранването в днешното време, когато и особено тази година, когато самата природа не даде богати реколти, но въпреки това зоокътът ще го има, имал го и ще го има. Има цяла стая с папагали. За тях трябва и отопление, и 5-6 вида храни. Има различни фазани, патици, някои доста неразпространени, други пък сме ги виждали, но не са ни правили впечатление. А тук вече всяко едно животинче прави впечатление. Трудно е, всяко е мило, всяко е хранено, развъждано, полагани са грижи за него, така че за мен всяко едно е атрактивно и всяко едно специално мен ме радва, предполагам радва и гостите, и учениците. Господин Христов, ще ми се да завършим днешната ни среща с отговора на следния въпрос. Ако трябва да определите с една дума или в едно изречение, какво е за вас училището в село Сейдол? Как ще звучат те? Това е живота. Друго какво да ви кажа? Човек създава нещо, или го обича, или и се грижи за него, или му става безразлично. Аз го обичам и все още съм тук. Можех през годините да поема по друг път, да избера нещо друго, да бъда някъде другаде. Може би на по-хубави места, може би на по-платени места, но Сейдол, това е моят живот.
Така се разделяме. Тръгваме си от училището в разградското село Сейдол, впечатлени от видяното, изредени с много оптимизъм, че има бъдеще за образованието в малките населени места. До нови срещи!